Искане за заем скара общинските съветници на Пазарджик. Ще остане ли Велинград без вода за 16 дни? Отговора търсим в новините. Семейство загина край Панагюрище. 5 тежки катастрофи в областта отчитат от полицията само за изминалата седмица. Добър вечер в четвъртък. Гледате новините на Телемедия. Аз съм Елена Ламбрева. МВР съобщи, че обобщеният доклад за нарушенията по изборите предстои да бъде внесен при президента, Министерския съвет и парламента след официалното обявяване от Централната избирателна комисия на окончателните резултати от изборите. В изборния ден Вътрешното министерство съобщи, че е имало 849 сигнала за изборни нарушения, образувани са 124 досъдебни производства, което е с 25% повече спрямо предходните. Избори. Очаква се утре служебният министър на вътрешните работи Атанас Илков да даде брифинг. Поемането на нов дългосрочен дълг на община Пазарджик под формата на банков заем в размер на 19,5 милиона лева скара местните политици. След близо 2 часа дебати, предложението, направено от кмета Петър Куленски, не събра нужното мнозинство в местния парламент. Дебатите обобщаваме в репортажа. 19,5 милиона лева е размерът на дългосрочния дълг под формата на банков заем, който община Пазарджик предложи за разглеждане пред Общинския съвет. Кметът Петър Куленски припомни, че общината има почти 25 милиона лева просрочени задължения през 2024 година и посочи две причини защо този заем е необходим. Причините да поискаме поемането на този дългосрочен заем са две конкретни. Първата от тях е съвсем прагматична, а именно да спестим пари на община Пазарджик през следващите години. Тук става въпрос за едни милиони, които ще трябва евентуално да бъдат платени под формата на законни лихви, съдебни такси и разноски, ако трябва да минаваме през съдебни дела, което между другото вече е започнало да се случва. Втората причина, поради която ние поискахме този кредит, е качеството на чистотата в община Пазарджик. Истината е, че общината продължава да не се чисти добре. Това не е от днес, не е от вчера и сигурно от последните 15-20 години няма да откриваме топлата вода, като го казваме. От друга страна, заварените договори и процедури ни задължаваха да плащаме едни суми, които ние нито можем да си позволим да плащаме, нито те пък мислим, че отговарят на ниското качество на услугите по сметопочистване и сметоизвозване, които гражданите получават. Нужна е кардинална реформа, за която вярвам хората са ни гласували обществено доверие и за това ние си позволихме да обявим, че възнамеряваме услугите свързани с чистотата да станат общински, като за целта да бъде създадено общинско предприятие чистота. 5 милиона лева от заема трябваше да обезпечат създаването и функционирането на Общинското дружество по чистота, а с останалите 14,5 милиона лева да се погасят просрочени задължения. Заместник кметът Любомир Гечев поясни, че с заема през следващите години задълженията на общината ще намаляват. Размера на заема, който искаме да изтеглим, е 19,5 милиона лева с гратисен период от 3 години. 12 месеца срок на усвояване и 15 години срок на изплащане. Последваха дебати по темата и ескалация на напрежението между общинските съветници. Изследвахте ли въпроса, свързан с това, което Янгел Василев каза, за 2023 година тези просрочени задължения на 24 милиона, които са 6 пъти повече отколкото преходните години, дали не се дължи на умишлено забавяне в фактуването на приятите обекти, които са свързани с СМР-та и оттам, където идва задълженията на общината. Вие сте ни дали за пореден път един списък, какви са задълженията на общината, ама сте представили списък, на кой ще плащате. Сега няма да са 19 милиона, ще са 14, разбрахме днес, нали? 5 ще остават блокирани за не знам си какво, ама от тия 14 на кой какво ще платите? За мен, господин Попов, това, което вие излизате тук и го говорите, са глупости.
Аз не ви обиждам, аз изказвам мнение. И те са глупости, защото когато един мениджър на една компания приключи управлението си с такъв дълг към акционерите, т.е. нас гражданите, аз не знам какво трябва да му се случи. Минималното е да бъде уволнен, както вие бяхте уволнен от кметския пост. Но поне, като излизате тук, казвайте нещо смислено. Обяснявайте защо сте допуснали този дълг и как така някак си изведнъж фирмите са ви напускали фактурите. Няма такова нещо. Омръзна ми една година да слушам и аз и всички жители на общината. Повярвайте ми, оправданията са столовите. Излезте от моята сянка, ако можете, и направете нещо вие. След дебати, продължили близо 2 часа, общинските съветници не подкрепиха предложението на кмета Петър Куленски, като гласуваха с 20 гласа за, 9 против и 8 въздържал се. Ремонт на събирателна деривация Бистрица ще наруши водоподаването към Велинград. Това съобщиха от Националната електрическа компания. Ремонтните дейности започват този понеделник и ще продължат до 20 ноември. От общината вече изграждат временно трасе, което да предотврати цялостното спиране на водата към пречиствателната станция в курорта за период от 16 дни. Наш екип днес бе на място. Ето какво видяхме. С официално писмо от Националната електрическа компания, предприятие Язовири и Каскади, обясняват, че започват ремонт на централно трасе, което захранва с питейна вода част от Велинград. Дейностите са наложителни и не се съгласуват с общината. От държавното дружество само информират курорта, че за времето от 4 до 20 ноември ще извършват ремонт на Дюкир Чукура, част от събирателна деривация Бистрица към язовирен район Батак. Този ремонт е така доста сериозен и доста сложен ремонт. Правят го на 5-6 години Националната електрическа компания и просто трябва да си свършат работата, за да може пък след това да ни гарантира спокойствие в следващите години. Иначе има така голяма вероятност това съоръжение да аварира и да не остави месеци без вода. Именно за това от община Велинград са предприели мерки като спешно изграждане на 2 алтернативни водопровода. Трасето започва от тук, шлюза на кантон Бежаница и стига до съществуващия водопровод Водевчарк. Временното трасе няма да покрие изцяло нужния дебит за захранване на града, но ще осигури водоподаване в част от денонощието. Много хора се притесняват и се задават въпроси, едва ли не ще има апокалиптична картина, а не правим всичко възможно и в момента да направим така, че режима да е по-лек. Естествено, аз призовавам така и всички граждани на Велинград все пак да пестят водата и да бъдем по-умерени, но по-подробно ще знаем и ще уведомиме нашите съграждани какъв ще бъде режима. Но пълно безводие няма да има, това подчертавам. Обследване на количествата на водата в деривацията обаче дава допълнителни възможности за града, разказва Коев. Общината ще изготви проект за ново трасе, което да захранва пречиствателната станция в града. Живот и здраве, като направиме и клептуза, който ще започнем да го изграждаме, и при пресъкване на Водевчарк и другите водоисточници, защото ние ползваме повърхностни води, тук в кантон Бежаница винаги ще има вода, така че ще можем спокойно да пренасочваме достатъчен дебит. И ни се отваря една възможност за бъдеще да решим проблема с водата в Велинград. От тук минават вече трасето, тия всичките събирателни деривации минават трасето, което заминава за язовир Батак, като има достатъчно вода, която може да се използва. И при ситуации такива, които са в момента, след като имаме ние проблем с пресъхването на повърхностните води, като Водевчарк, там, където Велинград се захранва, от тук ще имаме възможност да отворим крана и да подадем вода към града. Така че, както казват хората, всяко зло за добро. Тази възможност ще бъде използвана. И много е важно да кажем, пълно безводие 16 дни в Велинград няма да има, нали така? Сега, упоменато е, че ремонта ще бъде от 4 до 20. Аз съм убеден, че ремонта няма да е до 20. Така разговарял съм и с служителите на НЕК, ще направят всичко възможно ремонта за 12-13 дни да може да бъде осъществена. Всички във Велинград се притесняват. Вода няма да има 16 дни. Сега искам друго да уточня, че Велинград, една част от Велинград се захранва и от клептус. И от клептус. Имаме кей клептус, така че ниските части, това, което от булевар Съединение, от дясната страна по улица Пионерска, Петър Берон и до Жаба Махала, долу там, както казваме, тези участъци ще си имат вода. По-скоро по-високите участъци, говоря Зайче Блато и в по-високите квартали в Каменица, там така по-ше се усети.
На база моментното потребление и дебита от всички източници ще стане ясно ще бъде ли спряно и ако да, за какъв период от време в денонощието водоподаването в части от Велинград. От общината акцентират, че абонатите към главен водопровод Клептуза няма да бъдат засегнати. Дейностите по изграждане на алтернативните трасета днес продължават. Те ще бъдат готови преди окончателното спиране на водоподаването в понеделник, увери кмета Костадин Коев. И още новини от курорта. Криминалисти от Велинград установиха самоличността на мъж, откраднал кутия за дарения. Вчера в полицейското управление на курортния град е получен сигнал от собственик на хранителен магазин. Мъжът съобщил, че апаш е задигнал кутия за дарения, която била поставена за събиране на средства за болна жителка на курорта. По първоначални данни в нея имало събрани около 400 лева. Криминалисти от местното полицейско управление поели случая и открили извършителя. Оказало се, че това е 37-годишен велинградчанин. Мъжът е задържан, а по случая е образувана преписка. Продължаваме с още криминална информация. Зверска катастрофа край панагюрски колонии отне живота на двама души. Инцидентът е станал снощи, съобщиха от полицията. Пострадал сериозно е и водачът на другата кола, който е с множество наранявания, но е без опасност за живота. 68-годишен мъж и неговата 63-годишна съпруга от Панагюрище са загинали при тежка катастрофа между два автомобила. Челният сблъсък е станал по пътя за село Панагюрски колонии, съобщиха от полицията. Мъжът е починал на място, а съпругата му е починала в линейката на път за болница, въпреки намесата на медицински екип на място. Пострадал е сериозно и водача на другият автомобил, на Volkswagen Torana, мъжът на 58 години, за който ви казах, от село Бъта, но той е без опасност за живота, настанен в Панагюрската болница с фрактура на крака. Взета му е кръвна проба за лабораторен анализ за употреба на алкохол и наркотични вещества, като по случай има образувано досъдебно производство, извърши се оглед на местопроизшествието от дежурна група на районното управление в Панагюрище и досъдебното производство е под наблюдението и надзора на окръжната прокуратура в Пазарджик. Само за последната седмица пътните полицаи в областта са регистрирали 17 пътно-транспортни произшествия. Статистиката сочи, че 5 от тях са били тежки. В тях са пострадали 7 човека, а загиналите са двама. В сравнение с същия период на 23-та година, отчитаме намаление на общия брой на пътно-транспортните произшествия с 4 броя. Имаме намаление на броя тежки ПТП-та с 3 и намаляване на броя на пострадалите лица от пътно-транспортни произшествия с 2 броя. За съжаление, отчитаме увеличение на броя на загиналите с 2 загинали участници. Миналата година за този период не е имало загинали участници в движението. Административно-наказателната дейност за този период от 10 дни е следната. Наложени са 312 глоби с акт за установяване на административно нарушение и 4137 глоби с фиш. За същия период на 23-та година са наложени 303 глоби с акт за установяване на административно нарушение и 2504 глоби с фиш. Отчитаме през 2024 година за същия период увеличение с 1633 фиша и с 9 броя повече актове. Установени са и 14 водачи, които са шофирали след употреба на алкохол и под въздействието на наркотици или упойващи вещества. От полицията напомнят на водачите, че санкцията при отказ да бъдат тествани за алкохол и наркотици е 2000 лева, както и 2 години лишаване от управление на моторно превозно средство. Имаме 4 водачи, които са установени и управляват до 1,2 промила алкохол. Тук имаме административно нарушение. Имаме 6 водачи, установени с над 1,2 промила алкохол. За тези водачи са образувани бързи производства. Употребата на наркотични вещества или техни аналози за периода е 4 водачи са установени, като също има образувани бързи производства. Тук, забележете, имаме за този период 7 водачи, които са отказали да бъдат тествани за наличие на алкохол или на наркотични вещества. При проверките пътните полицаи са хванали и 10 неправоспособни водачи, като 2 от тях имат и предишни нарушения. –
с близо 40 милиона лева да бъдат увеличени средствата за музеи и художествени галерии през 2025 година, поискаха от Сдружение Български музеи. 16 милиона лева от исканата по-висока субсидия са за запазване на наличния персонал и привличане на млади специалисти. Какво налага искането на допълнителни средства? В предаването акценти уточни председателят на Сдружение Български музеи Борис Хаджийски. Сдружение Български музеи отново настоява да се актуализира тази сума. То на фона на това, което се случва, е нормално. Ами, да. В началото на месец септември изпратихме писмо до министъра на културата и до министъра на финансите с искания в няколко аспекта. Основното искане е повишаване на стандарта на българските музеи с 20%. Като има няколко основни аргумента за това. Един аргумент е точно този, за който си говорихме, когато ви споделих за инвестицията, която е направил нашия музей. Тъй като и в разговорите ми с бившия министър на финансите Асен Василев, който беше с едно особено отношение към музеите, аз му казах, че ние не искаме увеличение на средствата само за да си раздаваме заплати. Не е това целта. Целта е музеите да разполагат и със свободни средства, за да могат да инвестират в опазване и популяризиране на културното наследство. И когато нямат тези свободни средства, те изпитват затруднения да довършат някой проект или да закупят съответната техника, която би била важна за модернизирането на този музей. Така че мисля, че успях да го убедя тогава и това беше в последната бюджетна година. И това беше един от аргументите. Тоест, свободни средства, за да можем да модернизираме. Тук не става дума само за експозиционни зали. Тук става дума и за фондохранилища. Голяма част от българските музеи не са инвестирали в фондохранилища. Ние сме музея, може би има 10-15 музея в България, които имат модерни фондохранилища. Колегите инвестират в експозиционни зали, но инвестират там, където общината им помага. Давам пример с общината в Пловдив, да речем, която инвестира изключително много средства в музеите си. Община Бургас, тъй като музея в Бургас се похвали, че е направил нова зала чрез средства от община Бургас, или пък общините им печелят проекти, както е в Габрово, етъра модернизиран с 10 милиона лева, който е много сериозен ресурс. Ние сме си поставили за цел да не бъдем толкова зависими от общините или от други институции. Да можем и със собствени средства да поемаме част от разходите, за да стават нашите музеи вече съответстващи на стандарта и на европейските музеи като вид, тъй като културно наследство имаме от доста повече. Да не говорим, че ние можем да покажем повече Абсолютно, много европейски музеи. И всъщност единствено ни липсват този обем от средства, за да направим сградите и залите си модерни, такива каквито са в Европа. И разбира се, не трябва да отричаме и заплатите на това хората. Това щях да кажа, защото е ако има едни хубави зали, а няма кой точно да работи така в тях, все точно пак това така са хора, които са образовани и които трябва да имат определена квалификация, за да работят там. Политиката на нашия музей е тези хора, които работят в Пазарлишката институция, Регионален исторически музей Пазарли, да получават заплати, които са близки до заплатите на учителите. На 1 ноември 2024 година Пазарджик ще отбележи Деня на народните будители с тържествено факелно шествие. В него ще вземат участие учители, ученици, детски градини, читалища, представители на Младежкия дом и Общински детски комплекс, Регионалното управление на образованието в Пазарджик, както и много официални лица от Общинската администрация и Общински съветници. Всеки, който желая да отдаде почит на народните будители, е добре дошъл да се присъедини
присъедини към шествието. В 18 часа сборният пункт на събитието ще бъде паметника на Захари Стоянов. В 18 часа и 10 минути факелното шествие ще тръгне по булевард Цар Иван Шишман, след което ще премине от паметника на Захари Стоянов до паметника на Свети Свети Кирил и Методий. В 18 часа и 20 минути ще бъдат поднесени цветя пред паметника на Свети Свети Кирил и Методий и ще има кратка музикална програма с участието на представителен детски хор Слава Русева. Като част от програмата по отбелязването на Деня на народните будители, спирката зад такситата при паметника на Свети Свети Кирил и Методий ще бъде облечена с лика и творчеството на Иван Вазов. Проектът е реализиран с подкрепата на фондация «Човечност и грижа». Така се разделяме, следва синоптичната информация. Всичко най-интересно от региона и страната четете на сайта telemedia.bg, както и в профилите на телевизията в социалните мрежи. От мен Елена Ламбрева и екипа на новините са пожеланията за хубава вечер. We'll be right back.